докато не победим цялата игра. Видеото не приключва, докато не е победил. Дори и заглавието така се казва. Не стопнах. Аз съм слаб, майче, толкова дълго. Искам да ставам по-добър. Но някак тук така. Аз не знам как да направя външния тапет на клипа, да се знае какво игра, без да се вижда лицето ми някак си, защото аз трябва да се показва в лицето. Не забравяйте да изпълня, аз имам предисен канал, Садъл просто. Сега съм Firefox. Затова днес си играем тая игра. Колко пъти ще умра в тая игра? 3 пъти, добре. Докато не минем, няма спиране на играта. Дори да е 1 час от стрим. Ако ще не е стрим. Те са около 100 нива. Спрях се на ръба, забих се. Ще минем това ниво. Тук просто караме си. Тук как се го мира? Така просто. Как успях да се метна на тъпата дупка в земята? Сега забих в стената. Тая линия нагоре ли? Не, сега следих. Дупка ми на играта може да отнеме 1 час. Как го минах сега? Не знам как го минах това ниво. Почти невъзможно без да мене. И да, казвайте, съм нуб, но за първи път играя тази игра. Взе да ставам по-добър до някъде. 3 минути от клипа са минали, защото това пише. Не, 13 минути, поде бях по-дълго в другата игра, 10 минути в другата. Не, 11 минути в другата. Много дълго бях в другата и сега 3 минути в тази игра съм. От 3 минути. Не знам ли колко време ще бъде в тази игра, но ще бъда поне докато не свърши това мап. До края на играта няма спиране на клипа. Това ако очаквате, другия път ще качвам на Майнкрафт. Но да знаете, че аз съм на по-стара Майнкрафт версия 1.20.01. Не съм на най-новата. И не мога да си стегля най-новата. Но опитам по-новата си стегля 1.21. Дори не знам до коя версия е стигнала Майнкрафт. Тук що се прибих. Олеле, толкова съм зле. Ако искате някаква хорова игра, ми пишете в коментарите на това видео. Ще спра на пауза, защото аз да се мина. Не, няма да спирам. Не. Давай. Айде, не, скочи. Как ще ми трябва такъв паркур, който трябва да скачаш през 1 секунда? Не. Малко се справям. Супер, супер. Не, пак. Давай, се мина. Как се справи зле.
Сега избрах тази тъпа игра, защото видеото ми се провали и не искам да търся 20 минути една игра. Днес ще бъде тази игра, утре си излита какво да игра по-интересно от тази тъптия. Защото сега не ми са мисли да търся 20 минути и да ви забавям, да нямам видео още един час. Вчера не знам кой ден го направих канала. Си направих канала и не съм готов да гледам видео. И съвсем се променим. Сегичка. Направим от вчера канала. Вчера си направих корицата, вчера си направих логото, всичко, дори името вчера. Значи е нов канал, ми да знаете. Добре, стигнахме до прогрес, много голям прогрес. Как ти мога да скоча и скок? В началото трябва да скоча и трябва да скача в началото, как? Това не знам как го мина. На ръба бе се видяхте ли над главата ми падна. Ако може да забавя кадър, сега да видите. Не знам как скочих върху самата лента. Който се абонирал за мене, да дава и лайк нагоре, палец нагоре. Нека да стигнем поне 25 000 лайка. Сегичка, още 8 лайка, не. Защото аз съм нов, нито един абонат, поне 1-2 лайка да получа. Харесвания. Моля ви се, поне 5 лайка. Няма да казвам 1000, защото още нямам 1000 абоната дори. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре. Така да го кажа. Това поне отблъсква ще ме припусти. Ще бъде просто трябва да внимавам. Вероятно аз мога да изпълням тези неща. Не знам как минах до него, без да се докосна по-късно. Аз имам модули за Jurassic Park в Minecraft 1.20 и съм създавал. Ако искате да видите, ще ви покажа стария ми канал. Аз съм бил голям фен на Minecraft. Дори само пише да играем само на Minecraft. И реших малко Roblox тогава. И също, бонус, Minecraft, аз преди на стария ми канал, който беше на телефона, преди си потърся дисплея, си покажа после клипа, имам едно приложение на име Blockbench. И това приложение го използвам със създаване на модове. Преди създавах гадни кубове, сега ги създавам по-яки. Имат поне анимации. Създавах днеска му ония ден създавах му създавах, ще ви покажа как да създадете корица дори. Ако искате на канала си да създадете някаква яка корица. Ще ви покажа, то е лесно. Само трябва да изберете снимки в Google, каквито ви харесат, дори да са 1000. И после да си изберете лого на канала, като аз например избрах лисица и огън. Логото на моя канал Firefox. Огнена лисица. Въпреки че има едно приложение на име Firefox, това ако сте ме намерили канала, имате късмет, че канал ми е лесно, трудно, всъщност нямате късмет, не знам какво да кажа. Канал ми е мега труден за намиране. То буквално аз написах Firefox от телевизора да го намеря. Ник акаунт. Нито такова. Дори продължителни неща, NG, безплатно въртени ли имам? Какво ще ми се падне? Скип. Окей, падна ми се скип. Не скипне едно. При. Едно, което е невъзможно, искам да го мина. Без само 2 часа и да ви мъца и вас да го минавате. Вече съм от 9 минути в този клип и в тази игра. Плюс това сигурно ще стане един дълъг стрим, който не е стрим, а клип. Но не е където гледат и мислят, че е стрим, по-скоро е клип. Но просто съм го направил прекалено дълъг. Чекпоинта, натиснах го. Как успях да се фърля? Добре,
Това ще бъде по-трудно, но няма да скипвам тук. Ще го правя на най-големия момент. Който е най-сложен. Или когато стримам почва да става 1 час и не искам да бъде стрим. Вярно колко е? 21 минути. Може би си да е към 30 минути клип. Може би. Или аз се налагам някак до 50 минутен клип ще бъде. Най-краткият стрим се е бил. Но по-скоро най-дългия клип. Дали аз мога да го читна? Буквално просто мога да направя. Чекпоинта. Това е безплатно ли? Не е как безплатно. Не, то няма се под там, поне да го се забия, да не се забия в тъпата трева. Стоп! Спирачката на това колело не работя. Я ще го направя не така да виждам. Ще виждам пътя. Добре, така ви е по-лесно сега. Ще видите Майнкрафт поглед. Хората, където не играят Майнкрафт, няма да знаят какво е Майнкрафт дори. Никога. И хора, ако някой вас приятел види този клип и пита това стрим ли е, това има малко абонати, кажете не екстрим, а клип. Просто дълъг. Защото може да стане 1 час, аз не съм добър в тази игра. А 100 нила, докато свърши играта, не знам. Се ориентирам, ако мога да играя някакви части, където ни ми трябват. Това ще бъде като на един ютубър, който играе с Майнкрафт паркур, винаги да изходите, не знам как се казва ютубъра. Хари се казва. Хари Потър. Хари Реакционс, Хари. Неговия канал се казва Хари. Буквално той качи преди няколко, не знам колко време не се спомням, един клип, който играе Майнкрафт паркур и разказва за живота си. Аз сега пък карам колело паркур и разказвам за YouTube канала ми, как се прогресира. Дали ще успея, няма ли да успея да го мина, не го ли натиснах чекпоинта? Не ли съм тъпо, пропуснах чекпоинта. Още имам един приски, който ще ми спомне на най-сложното. А не най-сложното, просто аз съм едно, я го първо, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ето, на 2 секунди. Чекпоинт! Та игра не зачита чекпоинтовете, поне да зачита базови. Не да ставам по-добър в игра. Тъкмо се е похвалил да ставам по-добър и прекалено рано отварям устата. Сега пак мога да кажа, съм супер добре в играта. Или пак пребързах. Но винаги когато кажа съм супер, аз винаги умирам. Дано не умра този път, като кажа пак. Пак съм супер. Не. Закосвам играта, пак искаш да го провали. Провали ме нарочно сега. Изчака момента. Супер съм. Направо съм добър много. Добре, да продължа с разказването. За сега YouTube канала е най-зле. Моля ви се, дайте един лайк и това ще бъде целият YouTube канал. Сега ще качвам видеа. Днес, който е нов, да се абонира, защото аз съм чисто нов. Също моля ви, абонирайте се. Свана. Добре.
Тук мога да го чистна. Искам да го чистна. Аз съм наросах идея са бар на кръка, защото сигичката просто забих се бар в целото, че съм толкова злех играта 20 пъти. Оценете от 1 до 10 колко съм добър в играта. Не падай, не падай, не падай. Не пада пак. Нямам трябва да силка. И... Давай. Так бъки в тази игра. Читам го, но пак умрях. Играта не иска да читвам. Знаеш, че аз читвам и почва да бави играта също, да не ми позволява да читвам. Прескачам през едно и пак се падна. Не, няма. О, това беше най-сложното време. Най-сложното трябва да мина между всички. Не мога. Трудно си е. Няма да плащам пари за флайни бъги. Летящо бъги просто. Кой би искал летящо гъзало бъги, където лети? Не дай да забива с тази зона. Супер успях. Направо не искам да видите какво направих с контролерът си. Ей така, тук го дигнах. Трудно си е да завива. Не знам, после се гледам. На последното ниво се скипте едно ниво, ако останало 20 минути скип. Не е много. Дори мога и да искам да направя перфектно. Така иска да бъде играта, за да виждам. Най-бъгълата игра, която съм играл. По-бавно завоя има от ударя, където играх преди малко. Като картеста се завива в другата. А пак тая реалистката са опитали най-добре да я направят да завие след 2 минути. Гледайте, оп. Още кара напред. Оп, завой. Продължи напред. И с леко страни. Буквално просто направи завоя в леко страни да прави. Не завой буквално, а в леко страни да качаш. Не падай. Не падай. Ако сега падна, ще скипна това ниво. И видеото приключва. Добре, не падна. Roblox пари няма да плащам. Тук не се брои, защото не съм паднал одеве. Ако съм падна, видеото няма да продължи. Игнорирайте го това. Добре, минал го. Не съм паднал просто. Така. Минал съм го. Не съм читал. Добре. Хайде да продължиме. Чакпоинт. Така. Дай му две безплатни скипвания. Тук какво имам пък? Нищо тук. След 23 часа ще мога да върта надолу. 20 минути, 30 минути. 10 минути са по-напред от този часовник в видеото. Значи, когато свърши видеото, 10 минути ще бъда напред, ще разбера колко дълго е било видеото. Невъзможно да мина. Ако искате втора част, не знам дали ще мога да направя втора част, а това съм го мирал вече. Не!
пак са прибити. Тапана. Добре, мога да прескачам по две поянка, когато няма нищо пред тях. И мога да минавам така. Така мога ли? Не. Как падна? Сега тук се мога да го... Дали може? Трябва да сил. Без засилка се сумирам. Да, без засилка. Не. Буквално аз съм най-слабия в тази игра. Разбирали ли сте, че цвета на колелото са е зълото? Това ще бъде... Не, но, няма да плащам 990. Пак е зълото. На мен историца е друг цвят. Буквално да им историца беше зелени. Кажете ми ако зълото е, ако обра сега е в друг цвят, да, дай се, света ще променя. На време. Стига с тези флейнинг, работи. Ще скипна докато мина това ниво. Добре, 2 са на 20 и 40. Колко са на 22 минути не да го мина. И го скипна. Да не цахна 2 минути така само карам. Дори няма с какво да говоря тогава. Няма да скипвам. Ако може 100 пъти да скипна, сега да го мина за 2 минути това ниво. Минаваме играта и край на видеото. На 73%, сме трябва да стигнем 100, значи наблизо сме. Само много малко процент там. 3% още се има. Айде бе, карай колело. Не! Добре, тук разбрах как се минава. Не е пусто да. Защото преди буквално не бях пуснал видеото и си мислех, че е пусто и съм пропуснал един час говорене. Което също се да бъде случи. Мисля, че имам напредък доста и веднага умнех такъв. Скоростта трябва да се набира доста време. А не 2 секунди и готово. Как се направи за 2 секунди да се набере 200 скорост? Буквално ако гледате сега скоростта е много бърза. Буквално на такова колело аз бих се увеличил скоростта след 1 час. Толкова бърза, 200 км в час. Добре, минаваме го нивото. И айде. Пресъщо. Она игра достои също бъгва, също не може да се спаси от този, просто ма трепи се на втората секунда. Тук трябва да минеш между дупките. Щом да ви настрани главата вместо на самия герой. Буквално аз завивам героя настрани, главата ми завие така. Не! Сега пък да, показвам главата ни завие. Странно. Но видяхте какво стана. Изведнъж главата ми сви много настрани, без да дам настрани аз. Буквално е така направено. Защото тук на птичето не трябва да пипаме. На птичето вече там е аутът. No thanks, няма да хъба пружина. Ако това ниво мина сега, скипвам го. Просто защото ма дразни вече. Скипнато си ниво. Няма да минавам 2 часа. Едно ниво ще бъде пусто. Няма да пропускаме 2 нива накрая, а 1 ниво накрая. 99 ще го минем. 100 метра пълен идиот. Аз мисля, че може да се читне, ако мога да съм добър по колелото, без да се фърля. Просто трябва да... Не, няма да мога да го читна, защото аз съм убил тук на финал. Аз не съм на финал. Давай. Добре, аз имам това колело. Където е най-гадното за сега. Не. Буквално тръгвам настрани, продължава напред. Героя ми дори тръгна. Буквално ако тръгнем настрани, въздухът ми завива. И това скочването настрани е невъзможно. Буквално в Roblox
качваш, извиваш и е така изведнъж и така тръгваш. А тук виждате как бавно тръгва във въздуха. Не може да завие дори. Настрани да тръгне. Това е таймер, моля те. Не искам да гледам колко е станало стримила. 36 минути. То ми остават малко минути. 20 мила още ми остават. Ще го направя сега е половин час клип. Не знам колко дълъг, но мисля, ако сега не го минам, спираме от тук този клип. Ако е на това ниво. Така остане. Ако умра, клипа спира от тук, защото няма да го минавам 2 часа. Не съм умрял и не съм скипнал безплатно нивото. Сега съм добър прогрес. Не! Не много мръза, когато умре. 88% защо няма да спирам с клипа? Защото трябва да стигна 100. А видеото приключва, когато мина целия мап поля. Въпреки че стана почти един стрим все едно. Аз съм си го обещал, докато го мина, няма спиране на клипа. Продължава клипа. Значи, дори да е един час. Ето, 92%. Малко ни остават. Само 9, 8, чакай, колко обърках се вече. Някъде към 11-12%. Не ми се бори сега. Добре. Качваме се. Не! Ето в края, там се вижда. Стигнахме почти до края. И 66%, много малко ни остава. Ето го края, вижда се. Да, това е последния. 97. Или до 100 или... Не, до 100 наистина. Давай минава, няма да спираме. 98. 99 е тоя. Ето, минахме играта и от това видео приключва. От мен е чао и се видим до другия път.